I am here. Тъй. Разговорът приключи. Да, да, стига, чай сега. Приятел се разсъвя. Я да видим пате. Чакай малко. Ако този пичага... Ако този пичага... Чакай малко. Искаш да ми кажеш, че той рекламира Disney Channel, обаче няма ад в клипа. Патешки истории и курешки истории. Чай са. Кога сте гледали сериал на Disney Channel, да, Disney сме ми приготвили специални награди. Това е наистина ли? Чакай, стойте малко. Така че, за да разберете какви са те и как може да се здобиете с една от тях, останете до края на видеото. Както винаги, с Disney сме ми приготвили специални... Аха, с Disney сме ви приготвили... Ето това е non-disclosure. Ето това нещо, което виждате тук. Той е получил пари да направи това видео. Той не го е направил, за да направи giveaway. Защото аз знам, че Disney проучват и някакви хора от пакта, които направиха някакви неща за тях. Плаща се за такова видео. Отдолу не пише никъде, че се плаща. Just saying, това не е cool. Въпросът е, че в България нямаме закони за това. Just saying, you know? Очуме пътушки, чаквам си пътушки, папе, всеки ден геройство или пакост, антилопа, папе, да се изърт или папе, опасност, какво ли става, следи дремор и не бой се, браво, за друго пак. О, бе, копане, гей, запорали се от... What the hell? Честно казвам, му отива повече като жена, отколкото като мъж. Да. Братле, имаше един чичко, който ако беше жив, тия нямаше да съществуват. Това не е нормално. Но бе... Чай, че бе... Братле, обаче усещам някаква много интересна ерекция, която се плъзва по кръчова ми. Но бе, този същия беше... Не знам колко време, но беше заедно с тая... Елена ли си така, тая чалга певиста, поп-фолк певиста ли това? Там, може да е заедно, защото той е на 13, на 15. Не, бяха заедно, без тъжак. Няма как да са заедно, защото този е на 15, няма как да е чока. Фигурки на тримата, племенника, на Чичо Скролч. Ако искате да станете... Ами ако искате да станете, ако искаш да си дисклоузваш дебил, импотентен, това, че си за 200 лева, за сериала... да го кажеш, бате, защото трябва да го дисклоузнеш, моето момче. Защото принципно всички, като направим спонсорд видео и ги дисклоузваме, защото когато напише спонсорд видео, хората могат да разберат дали ти наистина харесваш патките или харесваш 200 лева, които стояли за патките. Защото аз съм правил спонсорирани видеа и хората изобщо не ги гледат, защото не ги кефат, ама аз съм си взел парите, казвал съм, че е спонсорирано, но това е важно. Ма умна работа, човек българска. Харесва не, бе, патки. Айде, този случай харесва други патки, бе. Ама да каже, че е спонсорирано, защото, нали, ти мога да кажеш, братле, че подкрепяш ислямска държава и ако не пише спонсорирано от ислямска държава, нали. Страстна целувка. Коя та Ева, бе? Тази Ева, тази певицата. Тя е на 20 нещо. Добре, искате още да повръщам ли? Да, но му се напацата. Айде, отиде. Виждате ли двойната братичка? Ladies and gentlemen! Get ready to цункай на братичка! 1, 2, 3... А, брат! Как ти иде? Се тая. Ако иска да има видео с Бойко Борисов как ремонтират и асфалтират магистралите... Просто е голема работа, чакай. Айде, люли се обади. Защото ги пускаха на живо, тъй че... My box of beauty. Аз имам три брадички. Аз имам повърна, напускам. Ами той, аз имам три брадички, няма проблем. Слушай се. Аз имам чити, спокойно. Не се ебай с тая. Има проблеми с очите. Не се ебай. Ма аз откъде да знам какви проблеми има? Аз имам проблеми с анала. Как знаеш, че всички... Флапа бум, я да видим флапа бум. Братле, приятели на приятелите, хора, които са го гледали. Слушай. Милкваме. Я. Всякъде съм си сложил телефона. Сири, я ти отговори. Мокуру герой, а той... О боже мой. Мисъл, пичагата явно върви. Смесвам всичките си слаймове в еди... Ама това прилича на... Абе, той пичага добре ли е? Да пия. Между другото... Това е прекалено кринж за мен, очувам за уиски. Ама това какъв е това пичага? Смисъл, той защо е такъв странен? Той прави видео за... Той е педерас. Той обича да лапа пишки.
Ма това не съм го казал аз, аз се разграничавам от тия терористи, дето казват. Флапа, продължавай да го правиш. Каза, ако искате флапа, да заповядайте, му кажете нещо. Флапа, продължавай, братле, да го правиш това нещо. Ти си много велик, много се радвам, много се радвам, когато има такива млади български ютубери, които се развиват, за разлика от мене, аз регресирам, ти прогресираш, ева момчета. Така, отиваме на Ерика. Клапа, клапа. Ери, о, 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 да, чакай, стой, стой, стой. Чакай, ма. Здравей, чакай, любов да има. Чакай малко, стой, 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 стой. Флап, чакай, чакай, чакай. Чакай. Човек, стоя тук и гледам тени и ти пристигаш на 4 камерите. О, братле. Емейл за бизнес предложения ABVBG. Найс. ABVBG. Я да видиме. Я да видиме. Опа. Я, я. Чакай, чакай. Не също стане. Не, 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 не. Погледнете. Опа! Така. И датата? Тук копирайт. Некъв копи... Просто на пичовете в един ден са им дали слаймовете. Защото, дали... Аха! И изведнъж, драги ми приятели, те са решили да поснат... Не, няма схема, просто им дали пари да направят видеото мен. Мисля, такива булшитни за 50 лева, българските контент креатори скачат и се въртат на, на такова. Контент коп. Не, не, аз не съм контент коп. Просто те са лесни за разкриване. Некви 50-50. Само гледай. Треба да са един. Четвърти, пети, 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 бате. Гледай, я да ви... Чакай, слушай, тихо, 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 тихо. Видите, приятели, аз съм Ерика и в днешното видео с вас ще изпробваме да направим слайм в бутилка. Слагаме плътно до черта. Ще го чакате, която всъщност... Окей. Здравейте на всички! Флапа Бум е тук! Аз винаги съм си мечтал да ям мед. Чакайте другата седмица, следващото то ще бъде предизвикателство или... Започваме! Опа! В днешното видео ще ви разкажа как печеля пари и как си ги събирам. Айде, да бе. Какво? Бахти хора. Стой малко! Епа се пичове. Приятели, аз съм Ерика и в днешното видео ще си говорим за пари. Всичко относно парите, как ги... Ооо, я ми кажи, лелю, Ерика, как правиш те с пари? Я ми кажи, да си бъбреме. Гледай са, слушай малко. Спечелвам, как ги разделям, как ги харча, за какво събирам и ще си направим една... Аз Ерика събрах за 3 дрипар. Ти кой си купи, ма? Епчко, слайм! Кой да си купя? Слушай. Много хубава съпечеща касичка, която е много лесна. Така че нека да започваме с видеото. Не знам, но че по... Я победи. Да, чакай, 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 как се вдъхновила, я им колко лева се вдъхновили. Да знам дали мога аз да се вдъхнова. Не, човек, тия Disney между другото имат програма за спонсориране, така и деца. Знам, и не си плащат, не плащат на време, няма значение, знам доста неща, няма значение. Именно! Тихо, тихо сега, тихо. Правя такова видео, защото Диснито на България се свързаха с мен, за да ми кажат, че започва един нов сериал по Disney Channel, а именно той се казва Патешки истории. Много интересно и главния, един от главните герои там е кой? Чичо Скруч, който е един... най-любимите ми анимационни герои. Сещам се за пари, като чуя неговото име, защото той е много скрънзав, както сигурно знаете. Много е богат, но не дава пукната пара. А пастият на семейство Мат. А, да, да, благодаря. Тя няма да говори за 300 лева, дед ги взима от YouTube и как си платили от Disney. Ще ми говори тук за патки и история. А, бяло тук е. Аз искам да чуя от... Пате... А, кликбейт on another level. Jesus Christ. Добре дошли в най-забавния YouTube канал на света. Сега за една четвъртата чашка не стана лошо, бе. Не се напива, брат. Повярвал си. Поне според печо е така. Това, което прави това момче, не е добре, бе. Ами...
Как ти е? Нещо ми се струва, че е разбавам. Има някакъв проблем. То голям. Братле, ако Дисни спонсорират хора, които са толкова неловки и нелепи... Jesus Christ! Я да видим баце Сандев. Сандев? Ей, той Сандев голем ютубър стана, бе. Е, това е. Пробай да напишеш 12 годишно. Иначе да видим какво ще изле. Не, Сандев е най-добрия, Сандев е най-добрия. 12 годишна. А, деца раждат на 12 години. 12 годишна да реагира най-добрия влогър. Ей, кой това? Аз съм се тук в нас и ще излизам. Кой е най-добрия влогър? На стоп даже, защото... Бе, това е тока, да. Бирго, бе. Добре, 14 годишна. 14 годишна реагира на 15 години. Специален поздрав за Гамот Малко. Това е поздрав, който искаше от мен доста време. Аз ти го прася. Трябва да видиш 10 годишна реагирана. Може да си правя клипове за спокойствие. Миналата година беше голяма паника покрай тия класни. Пенко е в много тежко положение, защото... Забелязвате ли, че всичките тия канали тръгват много бързо и след това хората просто не могат да кипъпват с булшитнята, която правят? Това забелязахте ли го? Че пичагата... Само секунда, че пичагата е, примерно е бил, как е направил тия сабскрайбъри, много бързо, в смисъл сравнително бързо и изведнъж просто е спрял. Това нещо е нещото, за което говоря. Че всъщност тия пичове, те не осъзнават, че правенето на YouTube, ако искаш да ти е професия или просто искаш да го правиш както тако, трябва да мога да го правиш с години, на моменти и десетки. И когато започнеш да се бърнаутваш от простотия, накрая... Тия 50 000 гледания, че ги направиш на клипа ти с простотия, след това ще излязат през газа. Принципно казвам, не говоря за Пенко, Менко и така нататък. Не бе, Венома, да, точно това е на канала на Венома. Симон, че... Виж канала ти. This is Dean. Всички, ето, всички са реагирали на нея. В смисъл, когато започнеш да правиш такъв контент, баце, ето Симона, 15 годишна, я да видиме. Симона има 50 000 сабскрайбъра. Вие, между другото, забелязвате ли, че тя пуска на една седмица едно видео? И не ми казвайте, че видеята, които пуска тая мацка, са трудни за правене. Просто ги мързи човек, мързи ги на дебелия гъз, ги мързи и тъй да правят нещо. Защото... Искам да кажа, много съжалявам, че не съм качвала видео. Ай, стига кринч, стига кринч. Искате две седмици, до качествено видео. Чака. Много съжалявам, че не съм качвала видео в близките две седмици и то, в смисъл така, качествено видео, но наистина не е защото примерно нямам идеи или нещо друго, наистина просто съм много изморена. Много ме мързи! Много. А! Мързи. Е, бе, така.